Fashion и дизайнер Поля Кинова, двукратна носителка на златна игла, представят рокли от най-новата колекция Spring Summer 2026. Не е ли невероятно колко много настроение и усмивки излъчва тя? Необятното синьо небе оживява. Изпълнено с разцъфтяла палитра от нежно-розово, слънчево-жълто, теменужено-лилаво и нюанси на зеленото. С всяко свое движение тоалетът оставя следа от нежност и ухание на пролетта. Сега е момента да съобщя, че се чувствам прекрасно в тоалета, в който съм облечена, дело на Paloma Fashion.